Здравейте! Познайте кой се завърна. Ето, стойте сам, сложи очилата. Майка ти! Така, както ви обещахме, за час 4 ще се оригваме в магазините с кола. С кола ще се оригваме. Млъкни, бе! Вой! What I do? What I do? Така, както казах, ще се оригваме с кола, ще се забавляваме, както ви обещах за час 4. И да, айде! Взехме кола, айде да я платим и да ходим. И така, пред магазина сме. Хайде да започваме. Майка! В мола сме да започваме. На здраве! Тъй като сега казаха, че затварят магазини и сгоних, ще се върваме ей тук навънка. Ще изчакаме малко и ще видим как ще започнем. Маля, стана ми лош човек. И ето, както ви обещах, това беше нашето оригване. Вече видяхте тук това видео. Наистина бяха толкова много години. Абонирайте се в този канал. Абонирайте се, лайкнете го и долу в коментарите искам да дадете това видео. Наистина благодаря.